Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в House Flipper. За хората, които не са гледали предният клип, тогава закупихме ето тази къща и не я довършихме, така че сега се връщаме и ще я оправим. Също така не забравяйте, че ако се нуждаете от компютърни компоненти, може да пазарувате от Ardes с промокода PACTA за 3% отстъпка, а линк към техният сайт ще може да откриете долу в описанието. А безплатна кочина може да видите точно пред мен. Така... Боже, продължавам да виждам алкохол. А знаете ли, че тези столове са чисто нови и буквално ако ги избърша, ще блеснат, ето така. Тъй, че няма да давам пари за нови столчета. Тази маса обаче и да я чистя, не мисля, че ще блесне. Добре, не я продавам. Още алкохол, леле мале. Така, продарох единия стол. Да му се не види. Добре, то пък има 4 за мой късмет. Супер. Този обаче нещо не ми изглежда много чист. Има някакви петна под него. Офайде, ще ги продам всички. Ето така. Махам всички неща, няма кой да се занимава. Трябва да е чисто ново. Така. Аз не обичам дори да има едно маничко петънце. Не, това не трябваше да го продавам, демит. Този хладилник, я да видим, има ли шанс да се използва. Бре, той изглежда горе-долу нов. Не. Няма шанс. Така. Продаваме всичко, леле! Как изсвърча това нещо? Чини, глупости. Ето сега плачат, защото няма да има къде да готвят спокойно. Ще се погрижа. Уоу! Е, това е наредено мега яко. Я дайте да се опитам да го запомня и след това да го направя същото, ако мога. Така. Доста готино са го наредили. И готово. Продарох абсолютно всичко. Сега е време да се захвана с чистенето и с боядисването. You are ruthless. Yeah, you don't give a damn about what I do. You think you're the coolest. Who would ever wanna be like you? You left my heart in pain. Yeah. To admit it now, you want me to stay, but I can barely. И така, ето че сме готови, сложих мукет на земята, защото иначе трябваше да слагам някакъв мега голям килим, защото искам да е меко из целият хол. Също така боядисък в розово, тъй като това е мега успокояващ цвят и знам, че момчетата ще кажат, о, това е твърде женско, но не, истинските мъже харесват и розово. Също така тук добавих плочки на стената и на земята, тъй като тук ще бъде сложена кухнята. Естествено, не искам ако падне нож да скъса мукета или да се нацапи и после няма търкане. Та за тази работа плочките са най-добрия вариант и тук забелязах, че съм изпуснал малко розово, сега трябва да го оправя. Мац и готово. Тук трябва също да сменим вратата, така че дайте да го направим. Каква обаче да бъде сложена? Ще бъде вътрешна врата, тъй като ако сложа външна, ще има такова зачукане, а не искам да има. Ето така, я да видим как изглежда отвътре. Оу, трябва да бъде избутана малко навън. Оставя, защо сега не ми дава? What? От кога не ми дава да местя вратите? Еха, сега трябва да я продам, за да сложа нова врата. Това нещо е отвратително, не знам защо така са го направили преди, не мисля, че беше така. Окей, ето сега си пасна идеално, отвън дори да стърчи не ми пука, важно отвътре как изглежда. Така, сега мисля първо да се взема с кухнята, тъй като има по-малък избор при нея и после ще мога по-лесно да се ориентирам с диваните и другите неща. Така че, нека дойдем в кухня и да изберем, да речем... Това тук мисля, че ще бъде твърде голямо, плюс че няма мивка.
Ето това май ще бъде идеално. В какъв цвят обаче да го купя. Има черно само. Аз много бих искал да сложа сиво. Но ще сложа бяло. Ето така. След което идвам на хладилниците и ще закупя един бял хладилник. Този го нямаше в бяло, нали? Не. Демит, окей. Ами този? Не. Ядосах се. Добре, взимам този обикновения. И ще бъде така. Хопала. Тъй като хем ще закрия контакта, хем ще бъде точно до вратата. Хладилника ще си остане. Ето така. Тук мога да сложа един хубав котлон. Така. Точно на ъгъла. След което един малък аспиратор, не от тези големите. Чакай са. Къде замина, бе? Ох. Това подреждане малко ме обърква. Преди беше по-лесно май. Хопала. Ето така. Малко може да го мръдна насам, защото е кривнало. Супер! И това ще ни бъде кухнята. За жалост няма да мога да сложа онези дъски, които и преди бяха тук. Но мога да ги сложа някъде от сам. Така че да стане по-хубаво от тази страна. Също така тук имам други идеи, които обаче ще бъдат добавени малко по-късно към детайлите. Така че да се заемаме с дивана. Охо! Мале! Този изглежда толкова хубав. Ето този тук ми допада. Защото е нестандартен. И дивана ще се събере, нали? Окей. Това май трябва да бъде премахнато. По-късно ще се погрижа за него. Ето така е прекрасно. Само да го сложим. Супер. Един от малкото ъглови дивани, които поставям, тъй като повечето стаи, които са холове, са мънички и са без кухня. Но тук има достатъчно пространство да сложа един такъв. Сега трябва да си избера маса. И ще бъде ето тази, може би. Само че да видим в какъв цвят. О, има розов. Найс. А защо няма хубави цветове, бе? Мале, това изглежда тъмно, само че не е черно, а от това другото. Мале, няма цветове, дайте да пробвам с тази маса. Дали ще има нещо по-подходящо? Чакайте, това е за тейбълтопа. Я да го гледам. Ето така ще бъде добре. И само ако я има в черно, не всъщност мога да я комбинирам с бяло. Остава твърде бяло, поради тази причина коре можем да го направим с ето такова. Окей, да, това си пасва идеално с дивана, тъй като повечето му петна са бели. И мисля, че има по-малко черно. Ето така е добре. Малко странна комбинация направих този път. Сега трябва да се вземем с мястото за телевизора, като можем да използваме това. Окей, я да видим. Чисто бяло или така? Ето така може да е. Я да видим. Да, между тези двата няма никаква разлика. Окей. Купувам го така. Надявам се да се събере напълно. Супер. Събира се. Тук сега обаче телевизорът ще бъде поставен на малко кофти място. И всъщност дори мога да не го поставим на това, тъй като виждате, централно се пада точно ето тук да го сложа. Но ще изглежда грозно половината телевизор да има повърхност, другата половина да няма. И аз лично се влияя от такива неща, защото ме заболяват очите, когато от една страна има нещо, другата няма. Или този вариант липсва до някаква степен. Така че слагаме един на стената. Ето така. И вуаля. Сега трябва да сложа инсталация за радиатор. Къде беше тя? Ето я. Защото го премахнахме от тук. И да вземем съответно един малък радиатор да го монтираме на бързичко. Да знам, че съм го сложил. Че не трябва да се занимавам с него повече. Та, мисля, че това ще бъдат основните предмети. Виждате, в момента стаята е малко празничка, но буквално след секунда тя ще бъде запълнена. Хора, само хола ми отне 30 минути, за да го направя. Така, нека ви покажа и какво направихме. Това ни е кухнята. Добавих една маса, тъй като няма да се вечеря на онази другата, защото тя е главно за чипсове и такива глупости.
та масата, двата стола, след което добавих тези джунджурийки, тук имаме чайник, имаме кърпа за бърсане, добавих едно кошче и с това завършихме кухнята. Когато се обърнем, секунда само да включа осветлението, ето така. Уху! Та ето го и хола в завършен вариант. Добавих тези двете, не добавих още, тъй като стана твърде претъпкано. Добавих един часовник, тук имаме кутия, имаме документи. Този скъл отгоре с свещ, това е от хелуинският апдейт, но тук си пасва добре. DVD плеер, тази къща за награда, тук снимките ги наредих ето в такава форма, като посредата е уж снимка на два члена от семейството. Имаме и котенце, което е малко и сладко, и то също от хелуинският апдейт. Не е много сладко, де, малко плашещо, нищо. Тази саксия, за жал, са изтрили някои от любимите ми цветя и затова добавих тази. Тук имаме завеси, една картина и едно барбаронче, мекичко, така че и от тази страна да има кой да седи. И да, това е хола с кухнята, мисля, че стана доста сладък и на мен лично доста ми допада. А сега се заемаме с последната стая от тази къща, която ще бъде детска стая. Ето че тук изчистихме и боядисахме доста бързичко и вече имам идеи в главата какво да направя. Та нека избера първо едно детско легло, като ето това например ми харесва. Окей, ще бъде в бяло, това отдолу нека си остане така, само отгоре да изберем хубав цвят. Може би ще избера ето този, за да си пасва със стената, ето така. Малко е кофти, защото детето може да се изтъркаля, но няма да бъде кой знае колко малко дете, да речем тинейджър. Това, което ми е като идея, е да направя нещо като геймърски сетъп или по-скоро, аз не знам какво, сега ще видите. Добавяме телевизорът ето така във въгъла и буквално под него ще бъде сложено бюрото. Така. Нека изберем сега едно хубаво бюро. Нещо много не ми допадат тези обаче. Я да видим как изглежда. Твърде напред ми идва, плюс че изглежда някакво дърто. Аз искам модерно. Така че ще вземем ето това. В ето такъв цвят. Да речем ще го сложа ето тук. Сега. Трябва ми един хубав стол. Нека бъде бял. Стига сме ги избирали в черно. Ето така. Оу, идеално направо. Сега трябва да изберем и един голям гардероб. Ето така. Кой да бъде той? Този модерният естествено. Нека бъде бял, тъй като и останалите неща са в бяло. Така го поставям. И тук ще измисля какво ще сложа, но сега е време да запълним тази стая. И така, това е стаята, доста простичка, не исках да я пренатъпвам, тъй като няма много детски неща и ето така я оставих. Да добавих компютъра, глупости, монитор, мишки, клавиатури, след което добавих снимка на домашния любимец може би. Телевизорът го включих, добавих едно символично килимче, тук добавих още един шкаф с книга отгоре и това е стаята. Играчки не реших да добавям, тъй като казах, че това ще бъде тинейджърска стая и мисля, че е идеална, така че ние сме напълно готови и вече може да продадем къщата, преди това обаче само да си припомним как изглеждат другите стаи. Ето я, прекрасната спалня, която ми харесва адски много. И банята, която почти винаги е една и съща, тъй като няма какво да се направи по-различно в банята. Няма и кой знае колко неща, които се предлагат в магазина, така че нека завършим нашата къща и да видим колко пари ще спечелим. Уоу, мина 100 бона, което значи, че правя печалба с 45 000 долара, което няма как да го откажам.
Имам 135 000, което е доста добре и мога да си позволя и малко по-голяма къща. Хората, тук ще приключвам с днешния клип, надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да струшите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!